Здравейте и добре дошли в един мой влог. Предстоят да се слушат няколко по-разнообразни неща тези дни, затова реших да ви снимам влог направо, тъй като последния месец се подготвяме за един фестивал и е доста натоварено и няма много интересни неща, които се случват около мен. Но днес ще се случат две интересни неща, може би и утре ще видим как да ни обърка времето плановете. Сега съм готова и ще ходя на едно събитие на моя китайски приятел, който може би познавате, Крисчен, с който се шегуваме, че ми е син, защото е много сладко момче, което аз много уважавам и много си се грижа за него и много обичам така да си го пазя, да си го обгрижвам, да му давам съвети и така нататък, освен че ми е много близък приятел, затова и му викам, че ми е син. Той отваря школа с негови приятели, китайска, не само за езика, но и за културата като цяло, така че днес ни предстои да представим школата на събитие и той ме покани аз да му бъда водеща. Не съм била водеща от няколко години, но се надявам, че това нещо не се забравя, тъй като какво лъжа аз? Миналата година бях водеща на един фестивал в Румъния, танцов фестивал, но преди това не бях била водеща доста време, а пък като бях ученичка, много често бях водеща на концерти във Варна, така че ми е много приятно и обичам да го правя и с удоволствие приех поканата. Няма да бъда доре повече, защото трябва да тръгвам и без това. Ще видите по време на събитието как съм облечена. Мислех да съм облечена с риза и панталон, но е твърде топло и той ми предупреди, че събитието не е чак толкова формално, така че малко по-лежерно. Тук трябва да си оправя малко, че ми падна спирала и тръгвам. Ще се видим на събитието. На събитието. Ето го един от организаторите. Представи се накратко. Аз съм Крисчен. Много добър приятел съм на Йоана Петрова. Както ме знаете, като Крисчендо. Като Крисчендо, малко като ми синче, да изменя съм майка. Да, днес много благодаря на Йоана Петрова, че дойде и ще води откриването на школата ни CNB. CNB. Малко по-късно ще научите повече за нея, защото ще включа кадри от презентацията във блога. Така че останете с нас. Отивай да се посрещам. Благодаря, че световно известна звезда се включи. Шанхайска звезда. Сега ще ви покажа специалния гост на събитието. Това е Арчи. Арчи, здравей. Стани е дете гледачка днес. Плаща ми се на час. Да. Заплащам колкото един час на урок получава. Днес той ще бъде и оператор, за което съм му сърдечно благодарна. Какво? И току-що го информирах. Двойна. Значи, освен партньор, той е и кучегледачка, и оператор, и фотограф. Знаете ли колко пари му плащам? Но той е добър човек и прави всичко на добро. Здравейте! Добре дошли на нашето събитие по случай откриването на китайска езикова школа CNB. Аз съм Йоана Петрова и днес ще ви преведа така през същността, целите и всички дейности, които ще се осъществяват в школата. Преди да започнем, искам да ви представя нашите гости, но преди това ще ви помоля, тъй като поради ограниченията имаме така доста тесен състав от брой гости, които можехме да поканим. Затова искам да ръкопляскате на нашите гости като за 300 души, а не за 30. Йовка Янева, която е експерт в Център за насърчаване на сътрудничеството в областта на селското стопанство между Китай и страните от Централна и Източна Европа и част от инициативата 17+1. специалист китайска традиционна медицина.
Михаилов, представител на Networking Coworking Space, където се намираме в момента. Сега искам да поканя господин Якимов от AMG Publishing да каже 2-3 думи. Здравейте. Искам да поздравя Крис с това, което се е захванал. Познавам господин Якимов отскоро, като се запознахме покрай неговото приятелство с моята дъщеря, беше на гости вкъщи и в първи момент се притесних, защото постоянно викаше татко, а не се пълта ми мама. И към тук се е случило нещо, за което не съм разбрал. После който ми мисли, че това е така е приятел в Китай, да се връщаш към по-възрастните хора. И си дадах сметка колко интересни, любопитни различия има между нашите две култури. Какъв по-добър начин да се опознаваш културите чрез изучаването на езика. Смятам, че начинанието му е обречено на успех и че няма да му е лесно, но пък виждам, че има верни приятели, които ще му помагат. Ние като издателство започнем разговори с него да му помогнем и да му съдействаме за издаването на учебник, направен от него. Браво! Успех! Преминаваме и към същината на събитието и повода, който днес ни събра. И това е китайската езикова школа CNB. И сега ще ви запознаем малко по-подробно с нея. CNB е китайска езикова школа, чиято цел е да обучава и въвежда хората в китайски език и култура. Основана е от ученици и студенти, завършили обучение по китайски език и с културен опит в китайските общества. Както вече видяхте, има много какво да научим от културата и как различните народности имат различни традиции и обичаи, а китайската е една от най-интересните и в момента е много наблизаща навсякъде. На България да стане дестинация за китайски туристи и бизнесмени. Много фирми да могат да осъществяват бизнеси с китайски фирми, да предлагат уроци по български и английски, за да може по-лесно да се комуникира и да се сключват сделки на китайци, които са дошли в България, да търсят поле за изява и място за развитие. И като цяло може да стане един хубав мост между България и Китай, както за туристическа дестинация и от Китай за България, от България за Китай, и за бизнес развитие и в двете страни, като смятам, че това е една много хубава и благородна цел, която са си поставили хората от екипа, които създават езиковата школа. И сега, след като ви запознах с школата и нейните цели, искам да поканя част от основателите на школата. Казвам част, тъй като, за съжаление, всички нямат възможност да присъстват поради отсъствието си от страната. Затова ще поканя Крис и Владо да дойдат тук. Да, здравейте на всички, аз съм Крис, това е Влади. Помагам и заедно за откриването на школата и като цяло за цялата работа. Отново искам да благодаря на всички гости, особено специални гости, които дойдохте и точно по тези обстоятелства, нали, въпреки тези обстоятелства, дойдохте да ни подкрепите на откриването. Аз искам да ви благодаря, че дойдохте отново и че уважихте нашите приятели, защото смятам, че инициативата им е страхотна и това издаване на учебник Крис, браво! Браво! Много ги подкрепяме и заставаме за тях и ще им помагаме. А аз им поставям още една цел до няколко години практиката да се осъществява в Китай, като школата ще започне да организира и екскурзии до Китай. Естествено! Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодаря ви и аз за вниманието и както биха казали на китайски, шу-шу! Приключихме с събитието. Мина много добре и когато всички започнаха да пляскат и Арчи, както седеше в гостите и по навик от залата, защото аз го вземам с мен в залата и той се седи на едно столче, си има негово и се седи. И когато приключим урода с тени, всички започнат да пляскат и това означава, че е край на часа и той идва при мен.
И явно това му е станало като сигнал, че щом чуя аплодисменти, това е знак, че може да дойде вече при мен. И сега като започнаха всички аплодисменти да ръкопляскат, и той изведнъж само се втурва и усещам как някой ми драска по крака отстрани. Ох, колко си умничък е! Миличкото ми то! Здрасти! Я се завъртете в гръб сега да ви видим. Тинг, тинг. Добре. О, колко сладко! Да не са на криво, защото аз мога... Не, не, не. Не, супер съм. Много сладко. Добре. И преживяхте дъжда? О, Арчи се сприятелява. Да, да. Това е принцеса Лея. Обаче, като ма няма и тихичък. А между другото каза, че се била разгонила. Тя е женска. А, той затова така ти я хареса. Това е принцеса ми. Ой, милинката! Приключихме събитието и аз се преоблякох и дойдохме на рожден ден на моите любими близначки от нашия отбор. Те са там сега, малко заваля, но спря да вали, слава богу. И хубавото е, че Арчо се намери приятел. Той до сега не е бил на такова място, където свободно да си бяга толкова широко и просторно и да има и други животни, т.е. друго куче. Като цялото е малко страхлив, защото са го нападали, е малко така лаещ в началото, но когато се сприятелят и се издушат, няма проблем. За щастие мацката е разгонена, затова още в началото нямаше проблем. Пък и аз, като не съм наблизо, много не смее да лая. Позволява си повече пред мен, защото добива смелост, но сега центъра на вниманието са нашите близначки и това беше и втората причина, поради която реших да снимам влога, така че да се насладим на рождения ден. Даже има и още бира в момента, колан с нея взели. Йоу, розе или пиано винце? Сок. И към банката. Вие канал ли имате случайно? Лайкове има ли лайкове? Деми Twins Art да се абонирате да... И харесайте с палец това видео, за да ги подкрепите. Ждете и харесайте всички техни видеа с палец. Това е 6 милиона субскрайбера. Откъде ни взехте му? То няма толкова с хора... Еми те повечето от българите са... А, това съм аз! Да, я! Suggestions! Браво, браво! Който е правил колажа, правилно! Аз се чудя, защо си ми толкова позната. Чата е гледала, да знаеш. Това иска да ти кажа. Ама аз имаше много... И 6 милиарда гледания. Да! 6 милиарда! Той е малува, няма толкова на клипа. Така като гледам, само от Африка не са гледали. Защото имат им възможност. Който отпред кляка. А, е, това е страхотен кадър, браво! И аз искам клипче за моя рождение. Ще поканя! Ама с такова начало! Още нещо и на другата ѝ предложи. И сега сме отново еднакви. И всичко толкова прекрасно. Някой не забремене. Дайте една луда. Качкахте ли ги? Момичета! Аз
Здравейте, какво правите? Си вие да не сте дошли двечките на пикник? Да. Така облече. Голяма суфраста да не изли тук за, за, като за пикник за две. А, така, браво. Не ви личи, така че продължавайте. Хубавите хореографии на Стани и Йоана Бачата се в студентски град. Те ни позволяват малко така. Енергия трябва. Да. А, ни зареждат. Защото после ги разреждаме. Вие играете Федербал или Марвел? Супер ви се получава! Момчета да искат да играят и ви... Не, ти имаме най-голямо желание да играем. Нямате ли? Здрасти! Не, имаме желание да играем. Сори, сори, сори! Това ще влезе в Бога. Те на следващия ден аз вървя към залата, защото имаме репетиции днес цял ден. И съм с мъжко яке, защото вчера взех якето на Стани, понеже бях без, без моето, го забравих в залата на пикника и ми стана студено и сега отивам да му го върна и да се взема моето. Като цяло, днес цял ден ще репетираме, няма нищо кой знае какво, може малко да поснимам, но предполагам, че влога ще излезе преди фестивала, така че няма да публикувам много от хореографията, тъй като до сега не сме я танцували никъде и трябва да е изненада. Арчи е с мен, понеже имам... Оказа се, че лая докато ме няма и имам така проблеми с съседите. Т.е. аз нямам проблем с съседите, Арчи има проблем, защото лая ги притеснява. И го вземам навсякъде с мен. Ако гледате навсякъде така с мен и се чудите защо не го оставям никога сам, защото в новия апартамент още го е страх явно или не знам, не е свикнал. Той в старата квартира израсна от бебе, така че там си беше свикнал, но тук явно го е страх и лая докато ме няма и затова си го вземам с мен. И винаги съм с една такава чанта, пълна с мокри кърпички, играчки, лакомства и всякакви такива други неща. Малко съм като една майка с багаж за детето. Няма, няма както е и постоянно, особено така като е кално, то сега е като есен направо и той целият става мокър. И даже съм облякла блузка, защото в такова по-хладно време почва да трепери и трябва да му наметвам по нещо, пък после ще го съблека. И другото, което исках да кажа е, че съм с тениската на отбора, която нашите ученици ни направиха и беше много сладка изненада. Аз не знам дали, ако не съм качила изненадата, ще ви я добавя в това видео, защото стана много интересна изненада. Те имат, качиха я две от мишлите, които си направиха YouTube канал, така че може да ги, да ги проверите и да се абонирате за тях. Те качиха как са направили процеса. Demi Twins Art ще ви излезе ето тук. И там може да гледате като цяло, ако не успея аз да кача кадрите, защото те снимаха с тяхно устройство. Така че там може да намерите как ни направих тази изненада, понеже аз не ми се занимаваше с брандиране на тениски да... Като цяло не ми се занимава с тази част. И милинките, те се организирали от 4 години, откакто преподавам. Ученици ме питат, няма ли да има тениски на залата, на школата. И аз се го отлагам на този път. Викам, айде ще взема да направя нещо и те ме изпревариха, слава Богу. Много съм им благодарна, така че отметнаха тази моя отговорност, която аз така безотговорно не спазвах. Арчи, бързо! Когато изостане и се замота някъде и като видя, че съм продължила много напред, наваксва. Много е сладък. И колата ми има проблеми, затова съм пеша.
и че не обичам да ходя пеша, ама викам, айде, малко движение, никога не е излишно. Също, аз обичам да ходя пеша, но когато искам да се придвижа от една дестинация до друга дестинация, гледам да стигна бързо и удобно, особено като е такова времето, но имам проблем с колата и не я карам от няколко дни, докато не я оправят. И си върткам пеша. Ще взема да заслабна малко. Че след тая карантина, майко мила. Да, да видим сега. Добре, да ще се видим после. Аз мога да си бъбра така, докато стигна, защото ми е скучно, но после ще ви покажа какво се случва в залата. Много ви е як новия влог, гледах го по пътя назад. Да, много е яко. Ето това са усилени загребки. Кереме! Кереме! Вижте какви са заспали още. След 4-5 часа ще са умрели, така че нищо хубаво не ги очаква. Браво, Нате, браво! Още една песен? Максимум и по-експедитивно. Да. Колко съм лоша? Здравейте на следващия ден. Бих казала добро утро, но не. Днес съм по пижама цял ден, но оправях някакви неща изкъщи. Смених си маникюра, т.е. изрязах си ногтите, защото три се бяха счупили и бяха изградени, а пък искам всички да си растат едновременно. А и вече ми пречеха, станаха толкова дълги, че нямах време по-рано да си направя поддръжка и исках да ги скъся. Махнах си и екстеншените, които си бях сложила. Аз миналото лято си бях сложила така 3 месеца с поддръжките, но да, 3 месеца бях с зашити екстеншени и обмислях това лято пак да го направя, понеже по фестивали с тези щипки не е удобно. Те изкубят и ми дърпат косата. Но пък от друга страна това измиване на защитите екстеншени за главата. Да, като цяло измиването на цялата ми глава, когато имам защити екстеншени, е доста трудно. Защото те са едни плитки с пръсти, 2 часа мия, докато съм сигурна, че съм си измила добре косата. После много трудно изсъхва. Абе, има си и кофтите страни, защитата коса, въпреки че е така най-малко дърпа. Но за сметка на това, после като се махнат плитките, отдето се пресресването, приспането, прикъпането, където се оплитала косата и става доста трудно за разплитане. Аз като цяло реших да ги махна, за да може да си боядисам косата, че вече тя плаче за боядисване, но с тези репетиции последно време нямах изобщо възможност. Затова и ногтите бяха израснали много. И сега за това ги скъсих, имах нужда от малко почивка и на ногтите. В смисъл, те пак са с гел, но поне са късички и са по-удобни за репетиции. А за фестивала ще си ги правя, може да си ги изградя за фестивала и после пак да ги махна, ще видим. В общи линии това е. Сега отивам да репетираме, понеже ни остават 2 седмици до фестивала. И много, много е тягостно, защото правим напълно нова хореография. Хореографията, която репетирахме до сега, двойката с Тани, имаме отборна и хореография с двойка. Хореографията ни в двойка беше коренно различна и аз вчера реших, че не я искам, че искам друга, защото нещо не я чувствах. Имах чувство, че е твърде елементарна, че е твърде подобна на предната и песента. Уж аз ги избирах, а пък и много се радвам, че Стани се съгласи с мен и новата песен, която избрах, му харесва повече. Като цяло планирахме тази песен, която избрахме за сега, да е за до година, но нещо не се чувствахме и двамата добре с тази хореография, която правихме и затова решихме да я сменим. И общо взето почваме от нулата, а имаме само 2 седмици, не знам как ще го правим това. И затова днес ще е малко по стегнато. Оставям Марчи в детската градина. Стани. В залата. И той не иска да влиза. Айде, Арчи, да влизаме вътре. Айде, влизай вътре. Айде, Арчи. Айде, влизай вътре. Айде, бързо. Вътре.
Айде, ама добре, ще вляза, я. Супер. И сега гледайте. Стой тук, стой. Арчи, не може с мен. Айде, влизай в детската градина. Айде горе, мамо. Качвай се горе, не при мен. Не при мен. Айде, бягай. Бягай горе. Айде, няма цял ден да си играем на болница. Айде. Айде, бягай горе. Тука, ела тука. Не се прави на ударен. Айде, Арчи. Айде горе. Айде. Айде горе. Айде. Айде, чао, до после. Така, оставих Арчи, както вече видяхте, на детска градина. При Стени, понеже отивам на фитнес и няма как да го взема с мен. Сега съм в Ring Mall, понеже ходя на фитнес в Пулс. И първо трябва да минем да сложим... Да си сложа маската и първо трябва да мина да взема храна за Арчи, защото Милинки от една седмица е само на гранули и ме мрази сигурно вече заради това, защото той си иска неговите пастети. Да ходим! Нареден, строен. Само докато отворих вратата на колата, пиу! Се качи. Миличкия. Мама, я нямаше цял час и половина. Толкова дълго време. Мисинката. Арчи, след като се качи и се залепи за мен, вече не мърда. Залепени. И така си гарантира, че няма да го изоставя отново. С това ще приключа този влог до тук, тъй като мисля, че стана доста дълъг. Това е каишката на Арчи, ако се чудите. Когато седи на тази седалка му, заключвам така, да не стане някоя беля. Това ми е сака и раницата. Сега ще ги оправям. И с това приключваме този влог. Надявам се да ви е било интересно. Ще има повече такива влогове, защото се задават интересни неща и ще се видим в следващото видео, за каквото и да се отнася то. Чао!